Не, Калояне. Чакай да видя какво правиш. Не. Не казах. Не се смей. Не. Чакай да те видя какво правиш ти. Бързо затваряй шкафа. Кой прави Били? Кой прави Били? Няма повече. Или няма? Свършиха? Айде, кой ще прибира сега хавлите? Кой ще прибира, мамо, хавлите? Кой ще прибере сега? Кой? Аз? На. Айде, мамо, я покажи как там цвънени. На. Айде, мамо. А как се люлееш на кошарата? Коки, как се люлееш на кошарата, мама? Айде, лю, покажи. Лю. Как се люлееш на кошарата, мамо? Лю. Айде, покажи де. Няма да ти дам фотоапарата. Коки, хайде люлей са, мамо. Как правиш ти, Били?